Така, здравейте и добре дошли в моя първи ридинг, който правя тук в YouTube. Много се радвам, че сте решили да го изгледате. Ридинга ще бъде на три групи, с които ще си изберете с тези гривни, като тази гривна е първа група. Ето вижте как изглежда. Тази гривна е втора група. И тази е трета група. Изберете си според това коя гривна ви привлича. Може да изгледате повече от една група, може да изгледате всичките, както вие си прецените. Да решете кое ще гледате и ще се видим на избраната от вас група. Така, първа група, здравейте! Това е гривната, която вие си избрахте. И съответно картите, с които ще ви гледам главно, са ето тея карма карти. Разбира се, аз ще ви изтегля няколко от обикновеното таро, но това е колодата за вас. Така, само да ги оправя. Така, искам да знам какво се случва в живота на група номер 1. Какво трябва да знаят група номер 1? Така. Само момент да видя дали се виждат картите. Да. Така, група номер 1 в момента Добре. Първо ще започна с зодии. Възможно е да сте зодия Стрелец, възможно е да сте Везни, възможно е да сте зодия Скорпион, но дори да не сте някой от тези зодии. Все пак може да продължите да гледате, пак може да резонира за вас. Така, група номер 1 в момента е възможно много да не ви се излиза. Възможно е да сте много заети с вашите собствени мисли, защото някои от вас се притеснявате относно какво ще правите за вашето бъдеще, как ще продължите напред, как ще реагирате в дадени ситуации. Възможно да сте получили предложение, за което се чуете. Дали да кажете да, и тук аз идвам да ви кажа, че трябва да кажете да на въпросното предложение, което според мен не е за любов. По-скоро е нещо с вашето бъдеще, но бъдещето, което не е свързано с любов. Така, какво ще за група номер 1? Възможно е в момента да усещате изключително много страхове, защото искате да направите нещо, което ви притеснява. И съветът тук на картите е да го направите, защото то винаги хората се подиграват по принцип, когато някой прави нещо, което те не смеят. И ще е много жалко, ако вие пропилеете вашия потенциал, защото група номер 1 ви имате много потенциал. И ще е много жалко, ако просто го пропилеете, защото някой ще каже нещо. Така, какво още? Така, възможно е група номер 1 да сте доста противоречив характер, възможно е на моменти да сте доста огнени, да ви е по-трудно да запазите спокойствие, но точно това се иска от вас в момента, да запазите спокойствие и да действате по вашия план, по вашите мечти, вашите цели. Съвсем скоро ще видите резултати относно нещо, което много сте се трудили, или за нещо, за което много сте се надявали, може да сте манифестирали за някой от вас, може да сте се молили, или каквито са там вашите ритуали. И всъщност, съвсем скоро група номер 1, аз ви виждам да осъзнаете причините, поради които сте живели нещата, които сте живели. Просто
ще се върнете назад, защо се скарате с еди кой си, защо се чувствахте еди как си и така нататък и ще осъзнаете всъщност, че всичко, което ви се случи, беше за да ви доведе до този момент. А дори сега в момента да не изглежда много добре, си заслужава. Си заслужава. Ще ви се разкрие много скоро. Също така грижете се за себе си, защитавайте себе си, защото възможно срещу вас да се излеят много лоши коментари. Не знам дали нещо са социални мрежи или просто хората така ще говорят за вас. Но да, бъдете готови да получите такива коментари. И бъдете сигурни, че каквото и да ви кажат хората, вие вървите по вашия път и не след дълго ще видите всъщност колко упорито сте работили и колко това ще ви се отплати. Така, искам сега да изтегля няколко от обикновените таро карти за вас. Така, какво трябва да знае група номер 1? Аз ще ги слагам така отгоре, за да може да виждате. Така, петица пентакли, двойка пентакли и тройка чаши. Да знаете, че за някой от вас ще направите пари. Възможно е да сте се притесняли, че не ви стигат парите, но да знаете, че ще направите пари. Ще имате изобилие. Ще трябва да се откажете от този начин на мислене. На мен това не ми стига, на мен това не ми стига. Стига ви. Вярвайте ми, юни месец и нататък всичко ще ви стига, всичко ще ви е достатъчно. Само направете това, което вие знаете, че трябва да направите с двойка пентакли наобратно. Върнете си баланса. Внимавайте на кое се доверявате. Нещо много важно, което чак да забравя да ви кажа. Когато имате идеи или възможности, по-добре си дръжте устата затворена. Не казвайте. Хората без да искат ви прецакват, хората завиждайки ви прецакват. Дори когато манифестирате нещо, просто не казвайте. Не казвайте. За ваше добро, за вашето бъдеще, за вашето щастие, не казвайте на никой. По-добре. Колкото и да ви е близък, просто не казвайте. С тройка чаши ще празнувате. Буквално група номер 1 няма за какво се притеснявате. Абсолютно всичко ще ви се получи, макар и с жезлите тук да не изглежда точно така, но вярвайте ми, всичко ще ви се получи. Просто няма причина да се притеснявате. Група номер 1. Така. Има ли още нещо, което мога да ви кажа? Я да видим. Има ли още нещо, което група номер 1 трябва да знае? Извините, падна ми батерията. Което може би е просто потвърждение, че някой не иска да постигнете нещата, които сте на път да постигнете и затова пак ви казвам, дръжте си устата затворена. И да, показвах ви, мисля какво пише тук, не знам колко се вижда, но няма значение. Да, това беше ридинга група номер 1. Надявам се да съм ви помогнала. Надявам се да съм ви казала каквото е трябвало да чуете и сега да се чувствате по-добре. И да, ще се видим в следващия ридинг. Така, група номер 2, здравейте! Записах целия ридинг и не целия, да е половината и ми спадна... не ми падна батерията, свърши ми паметта, което след малко ще ви кажа според мен защо... Какво означава, нали? Какъв знак? Да, знак. Сякате, че по някакъв път забравям как се говори. Така, група номер 2, всичките ви карти са наобратно, което според мен означава, че вие страдате в момента. Страдате, някой от вас страдате за мъж, други вас страдате за жена. В принцип говоря в мъжки род, вие си го обръщайте както е за вас. Така, става въпрос за човек, с който в миналото сте били в някаква много нехармонична връзка. Възможно и връзката ви да е била изключително незаземена, но като казвам нехармонична връзка, вие много сте се грижили за този човек. Като вижте тая жена тук, как тя му приготвя храна, той седи и я чака.
Вие сте се грижили за този човек, били сте много емпатични, много мили, много любящи, обаче не ви се е отвърнал със същото. Били сте много пъти ядосани, пренебрегвани, необгрижвани. И затова вие сте продължили напред от тая връзка. Група номер 2. Това, тук говорим за връзка от миналото. Вие сте продължили напред, обаче сега започвате да усещате носталгия към този човек. Някакси трудно ви е да се изцелите от него, трудно ви е да го пуснете. Сещате се за този човек, не можете да продължите напред. Какво ще посъветват картите? Така, само ще ви кажа да знаете, че въпросният човек е изключително обсебен от вас. Ако се чуете защо много мислите за него, да знаете, че е защото той е обсебен от вас. Мале, група номер 2, какъв е той? В смисъл, съжалявам, че го казвам, обаче за повечето от вас буквално този човек не ви е даже близко до нивото. Ама, даже не ви е близко до нивото. Група номер 2. С петица пентакли, да, той е обсебен от вас. Той е обсебен от вас. Той дори ви равнува в момента. Той мисли, че с висшата жрица той ви намира за изключително красива и с дявола да знаете, ако ще да ви звъни, ако ще да ви пише, ако ще да ви търси, маля, примигна ми лампата, ако ще да ви търси същите намерения, същото като в миналото, въобще на нищо не се връзвайте и нищо не очаквайте. Нищо. Просто надалече от този човек, група номер 2. Това, към което трябва да се фокусирате, е да му простите, не да го допуснете наново, въпреки че това е връзка с много страст, помежду другото. В смисъл, много страст. То самата гривна, тя е доста... В смисъл, огнена, има червено по нея. Аз лично я намира за огнена тая гривна. Та има да е доста страст, обаче е само страст. В смисъл, за тази страст какво седи най-токсичната връзка в живота ви. За някой от вас този човек може интимно да сте имали много добри моменти, обаче само до там. Знаете, че този човек изгаря от желание да ви контролира. Той иска... Сега видях дъното. Ето, това е края. Този човек иска с десетка чаши, иска семейство с вас. Мисля, че сте много сериозни, че семейство с вас би се получило много добре. Но за някой от вас, може би не сте толкова сериозни, но няма значение. Този човек иска да ви контролира. Ама като казвам да ви контролира в най-лошия смисъл на думата. Той иска да знае с кой излизате, той иска да знае къде ходите, той иска да ви контролира сексуално, емоционално, ментално. Всичко най-лошо, всичко най-лошо. Моля ви се, група номер 2. Имате потенциал за много повече. Искам да видя нещо за бъдещата, някаква бъдеща връзка, защото подозирам, че много хора ще се разочароват от този рейдинг. Буквално, кралица Пентакли, императрицата. Ако искате нова връзка, далече от този човек. Далече от този човек, защото да знаете, той блокира всичките ви благослови. А вие с императрицата, с кралица Пентакли, с магиосника, вие сте и с сот чаши, с всички карти тук вие сте толкова изобилни. Толкова изобилни. Вие сте в енергията на императрицата. Само, че може би в момента не се чувствате като императрицата именно заради енергията на този човек. Но с кралица Пентакли имате от всичко, имате по много, няма какво да се притеснявате. Вселената няма да ви остави така, ще имате нова връзка. За някой от вас възможно е да имате руса коса или черна коса. Може да имате всякаква коса. Възможно да сте земна зодия, телец, дева, козирог. Или водна зодия. Можете всички зодии. Да. С сот чаши. Идете и вземете това, което е ваше. Този човек не е нещо ваше. В смисъл една опция. Вие знаете ли колко опции имате? Силно 20, 30, 40.
Не всички стават, не всички са годни, не всички са качествени, разбира се, но има някой, има там някой, който Вселената ще ви прати с магиозника. Ама даже той вече е някъде там, той вече ви наблюдава, той вече ви познава, но вие, група номер 2, му пречите да влезе с вашето дали да му простя, дали да му простя, прости му, ама да си... нали, ще ми свалят видеото. Прости му, ама да си гледа работата. То вие сте му работата. Ама това няма значение, да си намери живот. Защото просто съжалявам група номер 2, обаче какъв е тоя? Или каква е тая? Или какво е това? Така, това беше ридинга група номер 2. Надявам се да съм ви помогнала, надявам се да съм ви освестила, да не съм ви разочаровала прекалено много. И ще се видим с вас в следващия ридинг. Така, група номер 3, здравейте! Това е вашия ридинг. Последния. Възможно е да се връщате от група номер 1. Това е колодата, с която ще ви гледам. Така, ще ви извадя няколко таро карти, както направих с другите групи. Но първо ще гледаме тея. Така. Група номер 1 в момента имате нужда да... пак казах група номер 1. Да, ако не сте гледали група номер 1, може би ще е добре да се върнете и да я изгледате. Така, в момента имате нужда да излизате малко повече. За някои от вас малко сте се замонашили, трябва сега да излизате, да се забавлявате, това ще ви се отрази много добре. За някои от вас в момента се връща човек от миналото към вас, за който вие знаете, че се връща, вие го познавате, знаете за кой говоря. Ако не знаете, това е човек, с който сте имали не много приятно свършила история, скарали сте се, той ви е казал не много приятни думи, доста ви е напрягал, обаче този човек иска да се върне и този път нещата изглеждат по-добре. Никога не бих казала, да, пуснете този човек от миналото. Обаче във вашия случай има нещо, което наистина ще е по-различно този път. Може би вашето отношение ще е по-различно. Да, но това вие го знаете. И това, честно казано, сега не мисля, че има какво да се прави. Единственото, което мога да ви кажа, не правете нищо по въпроса. Всичко, което трябва да правите, е да бъдете креативни в момента, да изразявате вашата креативност, да излизате навън и да се забавлявате. Така, защото група номер 3, вие сте изключително интуитивни. Може би от всички групи до сега, това е групата с най-интуитивните хора, които сте се събрали, най-интуитивния колектив до сега. Така, кралица, чакайте, не знам да се вижда, кралица пентакли, двойка мечове наобратно и шестица пентакли. Всъщност не се съсредоточавайте върху любовта в момента, тя любовта ще си дойде както тя си трябва да си дойде. Всичко работи за вас, не се притеснявайте. Всъщност вие го знаете. Всичко, което трябва да правите е, освен да излизате много, да си почивате, да работите, защото имате нещо, някакъв проект или не знам нещо правите, което е свързано с вашите финанси, което група номер 3 ще ви донесе пари. Така, в момента сте изключително магнетични, обаче не толкова за външен вид, колкото магнетични сте за пари, магнетични сте за предложения, свързани с работа, така че задължително се възползвайте както можете от тази енергия. Да знаете, че ще имате доста ясновидски сънищите я нощи, така че обръщайте им внимание, заземявайте се, за да можете да разбирате смисъла на сънищата си, как се заземявате ими, като излизате, като медитирате, като четете, като правите физически упражнения. Да, всъщност това е. Всичко ще тръгне към вас. Вие само не се притеснявайте за нищо, изобщо не се стресирайте. Вие сте изключително пазени. Възможно е да виждате много двойки. Те ще ви бъдат потвърждение за това, което се случва тук. Да, вие сте супер интуитивни. В смисъл, вашите сънища ще ви кажат всичко. Вие ще разберете.
вие ще разберете. Група номер 3, възможно е, искам още една карта, възможно е тези дни да сте се скарали с някой ваш приятел или дори да не сте се карали, да сте отстрани някой ваш близък приятел от вашия списък с близки хора, от вашия списък с обичани хора и така нататък, просто да сте го махнали, защото сте преценили, че този човек ви напряга. И точно защото вие махнахте този човек, отворихте една врата за... Не ми се щеше да казвам за по-добра реалност, обаче буквално си отворихте портала за по-добрата реалност, която искате да живеете. Да знаете, че въпросният човек от миналото, който споменах по-рано, съвсем скоро ще дойде и ще ви направи предложение. Вие не е нужно да правите нищо за някой от вас, възможно да искате да го последвате този човек или да му пишете, обаче не го правете, той ще... той ще направи всичко. Той ще направи всичко. Така, движете се повече, друго съобщение, което получавам. Така, искам още една карта. Добре, и две са последни за вас. Лягайте си по-рано, защото много скоро ще започнете да спите по изключително много дълго време. Ето, може да видите картата. Именно заради вашите ясновидски сънища и да знаете, че също така на сън ще вършите много работа, свързана с вашите чакри. Буквално някой от вас ще лекувате на сън. Също така не забравяйте, че винаги когато искате да разберете нещо, винаги можете да попитате себе си преди да заспите. Това е ритуал, който аз много харесвам и много често правя. Пиете ментов чай преди да заспите или ядете нар преди да заспите и когато си лягате, просто си задавате този въпрос, нали, примерно, какво мисли еди кой си и вашия сън по някакъв начин ще трябва да ви каже, по някакъв начин, по който само вие може би бихте разбрали, ще ви даде всъщност отговор на всичко, което искате да знаете. Така, да, и тук свързване с природата, всичко, което вече ви казах, всъщност за излизането, за движението и така нататък. Така че, да, това беше ридинга, група номер 3. Надявам се да ви е харесал. Надявам се да съм ви помогнала, да съм ви насочила, да съм ви потвърдила каквото е трябвало. И ще се видим в следващия ридинг.